Сега ще ти разкажа малко за природата на сънищата. Всички знаем, че сънищата понякога са странни. Въпреки това, обикновенно, когато сме в тях, не се замисляме особено върху това, което ни се случва, а го приемаме за изживяване в реда на нещата до мигът, в който се събудим. Различните хора имаме различни разбирания за сънищата и тяхната природа. За някои несъзнателно сънуващи хора, които никога не са преживявали осъзнат сън преди, осъзнатото сънуване за първи път е стряскащо, защото осъзнаването на случващото се в съня се усеща като истинско, въпреки че е различно от тази действителност, в която сме сега. Силните емоции, като стряскането или еуфорията, правят сънищата нестабилни и доста често изтласкват човек почти веднага обратно от света на сънищата към тази действителност тук и сега. Други хора ги плаши вероятността да объркат будния живот с този в света на сънищата и затова те предпочитат да не опитват да се осъзнаят в сън и така всъщност правят това, от което се страхуват. Тъй като без значение дали си спомняме или не, всяка вечер ние сънуваме, даже по няколко пъти на нощ. А за други пък е странно, даже доста странно, че докато сънуват, те не забелязват разликите с действителния си живот, въпреки че ги има. По време на всеки неосъзнат сън, по същество хората изживяват и чувстват това, което им се случва докато сънуват като действителност и разбират, че е било сън чак когато се събудят. Когато сме будни, сме в състояние да съпоставим съня с нашата действителност и правейки това ние откриваме разликите между света на сънищата и този, в който сме будни сега. Затова, за да сънуваш осъзнато, трябва да се научиш да запазваш съзнанието си да работи докато тялото ти спи, така че да можеш да направиш разликата между будния живот и света на сънищата докато сънуваш. И след като осъзнаеш, че сънуваш, не да си кажеш, че това е просто сън и да продължиш по навик да реагираш по начин, който те води към сходен резултат, не да преувеличаваш важността на това, което се случва, ами по-скоро да го приемеш като възможност да опиташ нещо, което досега не си, за да видиш какво различно ще последва. Може да избереш да изживееш нещо, което никога досега не си или нещо, което ти се струва невъзможно реално да бъде изживяно в тази действителност тук, като например да пробваш да летиш, да се телепортираш или пък да местиш предмети със силата на мисълта си. В един осъзнат сън всичко е възможно и можеш да пробваш всичко без ограничения. Разбира се, няма как да знаеш дали ще ти се получи, ако не пробваш, но каквото и да решиш да пробваш на сън, тъй като се случва във въображението ти, няма да навреди на физическото ти тяло. Докато сънуваш, физическото ти тяло ще е в предимно неподвижно състояние. Казвам предимно неподвижно, защото някои от мускулите ти може да потрепват в зависимост от това, което правиш на сън, но ще е със сигурност неподвижно до такава степен, че ако сънуваш как скачаш на въже, например, действителното ти тяло да не стане и то от леглото и да започне да скача както си са затворени очи. Освен ако не си съмнамбул, т.е. човек, който ходи на сън. А затова осъзнатото сънуване, пък и неосъзнатото също, може да е понякога опасно за съмнамбули. Осъзнатото сънуване е умението да свириш на струните на ума. И както всяко умение се развива бавно и с постоянство при повечето хора. Трябва от сега да разбереш, преди да продължиш напред, че без да влагаш усилие няма да ти се получи. Изучавай и прилагай наученото с постоянство, за да започнеш да сънуваш осъзнато и с времето да увеличиш честотата на осъзнатите си сънища. Следващото важно нещо, което трябва да ти разясня от сега, е да нямаш очаквания. Нямай очаквания относно кога ще се случи твоя пръв осъзнат сън. Когато правиш това, което е нужно с постоянство, просто неизбежно ще ти се случи, когато му дойде времето. Няма очаквания колко дълго ще продължат първите ти осъзнати сънища, нито за способностите ти в началото да им оказваш значително съзнателно влияние. За повечето начинаещи началото е разочароващо, защото очакванията, които имат, са прекалено високи и това ги отказва да продължат напред. В началото е по-скоро възможно да имаш кратки изблици на осъзнати сънища, върху които влиянието ти ще е ограничено, като и двете за времето ще се увеличат след като натрупаш опит. Въпреки това, ако те споходи късмета на начинаещия, е съвсем възможно да изживееш хубав, дълъг, осъзнат сън и да имаш значително добро влияние върху този сън, но това не означава задължително, че винаги ще е така. Има два възможни подхода да влезеш в света на осъзнатите сънища. Първият е да запазиш съзнанието си, докато тялото ти се отпуска и заспива, така че веднага след това да се озовеш в осъзнат сън, а вторият е да заспиш както обикновенно и след това по някое време, докато сънуваш, да се осъзнаеш, че си в сън. До тук ще спра за сега, а в следващата част ще ти споделя основополагащите стъпки към осъзнатите сънища.